Хей, хей! Добре дошли в ден 4 от нашето веган предизвикателство, четвърто поредно издание. Изключително много се вълнувам, че стигнахте до тук, защото сте преполовили и повече от това самото предизвикателство и сте вече почти към края. Нямам търпение да опитате закуската днес, защото тя е любимото ми зелено смути и рецептата е от първата ми физическа книга Здравословно вкусно Бохосана. За целта ще ви трябват замразен банан, замразена ананас и манго. В случая аз нямах манго и затова си подготвих малко повече ананас, растително мляко, матча. Ако нямате матча, можете да използвате и спиролина и увесени ядки. Ето това е рецептата в книгата ми, но ще откриете и в приложението ми Vegan App. В блендер поставяме бананите, ананаса и спанак. Добавяме увесените ядки и една супена лъжица фъстъчно масло, матча и добавяме растителното мляко. Всичко това блендираме. До получаването на кремообразно смути, което нарекох тропическа богиня. Изсипваме го в купичка и добавяме любимите си топинги, като аз обичам да добавям домашната си гранола, малко боровинки, можете да използвате и други плодове и допълнително фъстъчено масло или друг тахан по избор. Тази закуска е една от най-любимите ми, много свежа и зареждаща. Повярвайте ми, ще държи сити за дълго. Обядът ще бъде вечерата от снощи, а именно бурито купата. Единственото, което трябва да направите е да си притоплите картофките, боба и накрая да добавите зеленчуците с авокадо дипа и кокосовия йогурт. Накрая поръсвам с малко магданоз за свежест и вуаля! Обядът ви за днес е готов! Снакът е ябълки с фъстъчено масло или с друг тахан по избор. Наистина много обичам този снак, но ако ви е писнало и искате да разнообразите, също можете да си хапнете хумус с морковче, целина или краставичка, ако предпочитате солен снак. Но аз просто си падам по ябълките с фъстъчено масло. Вечерята ще бъде едно чудесно и много вкусно кари с фъстъчен сос. За целта си нарязваме лук, чесън и джинджифил наситно. Чушка. Рецептата си я поглеждам от приложението Vegan App, защото всички рецепти от това предизвикателство ще откриете там, както и целият хранителен режим. Както съм ви го казвала не веднъж, нарязваме си и морков и сладък картоф. След което си загряваме зехтин в дълбок тиган и добавяме едро нарязания лук, за да го сотираме докато умекне. Сега е момента да добавим и специалните ни подправки. Отново повтарям, че ако ви е трудно да наваксвате тук с съставките и инструкциите, ще откриете всички рецепти, подробно описани в приложението ми Vegan App, както и в PDF файла, който ще откриете долу в описанието. Добавихме и джинджифила и чесъна и задушаваме всичко на тигана. През това време си подготвяме соса, който е от фъстъчен тахан, домати, зеленчуков бульон и това нещо се разбърква и добавя към нашите сотирани вече карамелизирани лук и зеленчуци. Накрая сипваме още от зеленчуковия бульон и добавяме нарязаните картоф, морков и чушка. Разбъркваме внимателно и оставяме да поври. След това добавяме и кокосова сметана, като аз използвам само твърдата част, защото не искам карито да е толкова рядко, а искам да е по-кремообразно. Накрая добавяме и предварително сварен нахуд, разбъркваме и след като вече карито е почти готово, съвсем накрая добавяме нарязан на едро спанак
и разбъркваме. Така оставяме ястието да покъкри още около 5-10 минути. Гарнираме с ориз, можете да използвате всякакъв. Аз в момента имах бял. И сервираме вкусното ни фъстъчено къри в чудесна чиния в комбинация с ориза. Поръсваме най-накрая с малко магданоз и се наслаждаваме на това стоплещо стомахчетата и душичките ястие. Надявам се, че много ще ви хареса и че ще опитате това меню, както и днешния ден. Ще се видим отново в ден 5. Последния ни ден, колко много се вълнувам и се радвам, че стигнахте до тук. До скоро! Thank you.